Това стана причина за доста опасна атака на зелено-белите, които продължават. Те явно усещат, че Беласица в защита се чувстват доста дискомфортно и не пропускат да използват всяка тяхна грешка. Те за жалост в този матч вече станаха критично много. Сега Красимир Шапкаров отдясно, малко му изделя топката. И това е гол за Беласица. Красимир Шапкаров. Резултатът е изравнен, голмайстор за Беласица Красимир Шапкаров. От нищото стана този гол. Ще го запишем в 50-та минута, струва ми се. 52-та. Красимир Шапкаров, голмайсторът за Беласица. Най-сетне се събуди и най-резултатният футболист, за който стана дума през целия сезон за Беласица. Той беше така видимо инертен през първата част, видимо притеснен. Това е футболист с безспорни голмайсторски качества. Сега пък той успя да ги реализира по невероятен начин, почти от нулев ъгъл, от наглед несериозна позиция, успя да промуши топката между вратаря, между левия стълб и топката се озова близо до десния стълб на Стоичков, което връща до голяма степен надеждите на петричани и на комитите за позитивен крайен резултат. Интересно сега да не се повтори историята от 40-та секунда, когато Беласица вкара, реши, че нещата са вече до голяма степен предрешени. Сега е момента да натиснат червените, да потърсят трети гол, да не се оплувават на Дуспи, защото там Господ им помогна два пъти, не е длъжен да го направи трети път в трети пореден бележ. Но пък наистина трябва да са така щастливи от футболистите на Беласица, че успяха по този начин да изравнят. Бързо попадение в началото на второто полувреме, точно когато отбора на Балкан все повече и повече набираше самочувствие в играта си. И почти виждахме как може да се стигне до трети гол в вратата на Беласица. Ето как петричани успяха пък да изравнят резултата. И сега всичко започва от начало, но матчът си е много интересен. Сега се подготвя и смяна в състава на Балкан. 54-та минута от началото на двубоя, смяна и в отбора на Балкан Варвара. Играта напуска Димитър Бечев на негово място с номер 18 Илия Панчев. Първа смяна и за Георги Василев. Но струва ми се, че и тя е принудителна тази смяна в състава. Да, това момче с номер 9 и той се контузи. Явно днес на всички смени ще бъдат продуктувани от някакви контузии, въпреки че, както ти подчерта, матчът е невероятно коректен. Въпреки големия залог в него, печели само единия, продължава в по-горната група само единия. Футболистите се държат коректно, внимават при контактите, извиняват се един на друг, което така им прави чест, независимо, както казах, от високия залог. Въпреки че футболистите се държат добре, нервите на трибуните не издържаха, както Казаков каза, един от петричани петичките фенове арестуван заради изчупена седалка на Слънчев бряг. Отведен е с белезници, пред нас стана, но обаче не можах да разбера защо фена на Варвара беше изведен от полицията, вероятно каза някакво невъздържано поведение. Да си пожелаем и феновете да са така коректни, както футболистите на терена, пък така на полувремето безпристрастни фенове на футбол от Дупница заявиха, че са изключително така доволни от това, което наблюдават на терена. И двата отбора заслужават, имат място в В група. Такива бяха коментарите. За съжаление, мястото е само едно е мястото, но пък наистина има отбори, които са много по-слаби и от Балкани, от Варвара. От Беласица, от Балкан Варвара. Сега атака за петричани, но тук несръчно обеца поддаване на с номер 17 Андор Атанасов. Все пак странично хвърляне в полза на червените.
С топката е Дамянов, задържа Дамянов, така обърна фронта на атаката в дясно. Там обаче е добре пласиран футболист на Балкан, игра с топката. Имаше сблъсък, но ето това, което каза и ти преди малко, вдигна ръка, футболиста на Балкан отиде, извини се, въпреки че нямаше умисъл в неговите действия, струва ми се, но сблъсък с това е резервата, като че ли Андон Янкулов или може би греши. Това е Кирил Становев. Кирил Становев. Нормално да има такъв блъсък и такъв резултат, при положение, че Васил Генов е една глава и поне 15 кг плюс в сравнение с нашия футболист. Ти сам каза, че ръстово и физически Варвара днес нямат опонент срещу себе си. По-технично, сметка на това, по-хилавички, по-нежни, по-ниски по ръст изглеждат футболистите и само с бързина и хитри атаки хрумвания в атака могат да противодействат резултатно до края на матча. Явно ако акцентират върху борбата и единоборствата, няма как да оставят. Ето сега прек свободен удар, отсъден от Георги Димитров. Андон Атанасов добре проби, потърси си прекосновение там и резултата е на лице. Пряк свободен удар за отбора на Беласица в 58-та минута от началото на този двубой. Напрежение пред вратарят Петър Стоичков. Дали пък сега Беласица няма да нанесе някой съкрушителен удар. При тези центрирани обикновено централен защитник Бисерков играе с глава. Топката обаче беше отправена към Методи Стоименов. И отново Красимир Шапкаров, който пак казвам се разигра през второто по време така както умее. Това е видно. Малко оборот се дигна и Андон Атанасов, така че длъжници продължават да бъдат единствено, може би, централен защитник Александър Матушев, който се старае, но пък допуска доста така елементарни грешки при отиграванията. Още не е показал качество десния бек Иван Танчев, който замени другия футболист, който имаше проблеми през първата част, Десислав Токов, така че в този си формация предполагам, че Беласица така ще стабилизира играта си и няма да допуска повече грешки в защита. Ще така подобри нещата в средната линия и с качествата на Методи Стоименов и на Красимир Шапкаров. Да се надяваме, че ще умеят да осъществят поредния обряд в този матч. Втори поред, след като матчът от 0-1 стана 2-1, вече 2-2, чакаме третия гол и да видим в коя от вратите ще падне той, ако изобщо се стигне до гола. Можеше да бъде вратата на Петричани, защото този удар с глава изобщо не беше безопасен, като че ли вратаря Георгиев малко го подцени, но в крайна сметка топката мина покрай градата му в аут, отправи го номер 10 Кирил Атанасов, Калафара, легендарния Калафар, който 43 гола показа как ги е вкарал, след като успя да вкара и днеска. А всъщност днеска вкара Кежмана и Атанас Трендафилов, днеска още не се е разписал той. Дано да не го направи до края на матча. Футболистите на Беласица владеят топката. Ето към Шапкаров сега е изпратена тя. И засада в този момент. Доста спорно е това отсъждане на Димитър Русев. Общо взето сме на линията, но не знам, видеозаписа трябва да покаже. Тънка засада, да коя решим, има. че съдията е съдил коректно. Да. Точно така. Но определено, както каза и ти преди малко, интересен матч с интересен развой на резултата. И безпристрастните фенове могат само да бъдат доволни от това, което наблюдават, пък емоциите са много и за феновете на Балкан Варвара и за тези от Петрич, които не спират така с оркестър да подпомагат своят отбор. Характерно. Това е дълговечна традиция. Не знам доколко на момчетите на терена им импонира този оркестър и го чуват за какво става дума, но това е въпрос на традиция, въпрос на виждане. Ромския оркестър е бил винаги съпътстващ гостуванията, не само гостуванията, а домакинствата на Петричкия тим.
Дано и той с изпълненията си да помогне на петричани, така да постепенно да излезнат от шока до край и да наложат волята си в оставащите близо половин час до края. Струва ми се, че след изравнителното попадение отбора на Беласица така успя да вземе инициативата. Много по-често атакуват петричани. Така трябваше да бъде и след първия гол, за жалост. Вероятно полуките са си ги взели с закъснение след разбора на полувремето. Но не трябва да забравяме, че изключително бързи футболисти има в състава на Балкани. Трябва да бъдат много внимателни бранителите на Беласица, които днес общо взето са склонни към грешки. Струва ми се, че от тук насетне и така Иван Златински трябва да вземе много важно решение, дали да даде карт бланш отбора да атакува и да реши матча в редовните 90 минути или пък да има и така една сериозна мисъл за отбрана. Този път Александър Митушев с авторитетна намеса. С авторитетна намеса Пламене и отново десния бек не е на местото си. Той трябва да покрие една четвърт от терена в собствената си половина. Все пак става въпрос за футболист от четвърта дивизия, а не от английското първенство, така че аз разбирам неговите затруднения. Оттам проистича и малко така разконцентрираната му игра. Сега жълт картон за капитана на... Жълт картон за Георги Лазаров от отбора на Балкан. И... тактическо нарушение. Опита се да отнеме топката, но да. Отново Марин Дамянов, дистанцията е същата, близо 40 няколко метра. Първото по време града, сега дали те така оправил мерника с няколко сантиметра, имаше отклонение. На мен се струва, че от такава дистанция много трудно се оцели вратата толкова голяма, той оцелва и градата, значи има перспектива. Този път съвсем оптимистично над градата, за съжаление. Вече влизаме в коя минута, Станчо? 64-та минута. Струва ми се, че тук до края и физическите сили ще бъдат фактора, който може да определи евентуален победител в тези редовни 90 минути. Отбора на Беласица обаче показва характер. Част от феновете на Маре коментираха на почивката, че не виждат през първото полувреме така характерният Петрички дух. Сега обаче той се завръща в футболистите на терена. Добре, тук успява да центрира топката и Петър Стоичков с акробатична намеса опази вратата си. Добро центриране. Удара на Шапкаров нямаше необходимата. Ето сега обаче отново условия за отбора на Беласица. Петрич, Андон Атанасов добре пое топката, но накрая не успя да си продължи. Добре, сега обаче тук трябва да внимават петричани. Имаха чудесна възможност за една много опасна атака футболистите на Балкан, но не успяха при завършващото подаване. Виждам, че там като че ли Кирил Атанасов, така, той изразява недоволството си от това, че неговият съотборник не го намери точно. Лазаров, отново Лазаров с топката, добре бе затворен, иначе футболист на Балкан, това е резервът Илия Панчев, се втурваше в наказателното поле. И Георгиев сега спокойно лови топката. Нарушение. Точно пред страничния трефер Николай Стайков се случи това. Доста напорист се оказа Атанас Трендафилов, а пък футболистите на Беласица подцениха малко ситуацията. И сега напрежение пред Георгиев. Феновете на Балкан отново така развяха знамената.
Не знам доколко отбора на Беласица е стабилен при такива статични положения. Съдейки по изявите на защитниците, днеска не мога да гарантирам никаква стабилност, да се признае. И тук топката срещна гредата. Малко не достигна на Танас Иванов да кара трети гол за Балкан. Това центриране се превърна в удар. Късмете покри в този случай комитите, да се надяваме да е така до края, но тъкмо ги похвалихме и виждам пак леко отстъпление, пак че ли средата на терена е ничия. Тук не бива да отсъства мобилизацията в нито един момент. Пасовете трябва да са по-прецизни, защото, както казах, само с техника и с хитри отиграване в офанзивната част на играта могат да наделеят футболистите. С противоборства, чисто физически, няма как да се получат нещата. Доказаха го вече тия близо 70 минути. 20 минути остават до края на редовните 90. От тук насетне ми се струва, че ако един от двата отбора отбележи гол, Станчо, може да не наблюдаваме Дуспи, да. Дуспи. Отбора на Балкан поуспокоиха малко играта в този момент, но сега Лазаров с доста неточно подаване към Веселин Банчев. И тук нарушение, въпреки че така претендира Запрян Голачки, че е играл с рамо в рамо. Превива се обаче футболиста на Беласица. Ти ще кажеш кой е това. Но да не се стигне и до още една принудителна смяна. Не ми изглежда много добро състоянието на играча на Беласица. Методи Стоименов. Дано обаче всичко бъде наред и той продължи играта. Да, точно така. Няма да се налага принудителна смяна. А сега отново напрежение пред Петър Стоичков. Андон Атанасов е човека, който ще изпълни този пряк свободен удар. Оптимистично ли е да смятам, че може директен обстрел? Изключвам. Добро прострелно центриране, но пък там футболистите на Беласица бяха с гръб към вратата и сега условия за бърза контратака. Пресечен бе този пас от Атанас Георгиев. Но отново в неговата зона изсипана топката. Оставя в терена Веселин Банчев. И ето как тази упоритост на Банчев бе възнаградена между трима футболисти на Беласица, които така си го хванаха на паче в един момент, успя да спечели тъч. Наистина не бива по никакъв начин да подценяват действията на футболистите на Балкан. Доста напористи са те в всяко едно единоборство. Ето и сега неприятен рикошет, но топката остава в притежание на петричани. Но тук Шапкаров забави остротата и този пас вече няма нужда от коментар. Сега Борислав Петров. Между трима футболисти успя да се измъкне Атанас Иванов, центрирано, там има и вдигната флаг за засада, така че спокойно за феновете на
Петрич. Андон Атанасов с топката. Атанасов задържа. Връща към Марин Дамянов. Той обръща надясно към Иван Танчев. И ето сега отново условия за бърза контратака на Балкан Варвара. Ударът на Димитър Стоянов Кежмана бе доста слаб. На Кежмана. Да, точно така. Пропуск на Кежмана, но отново не бе добре подредена отбраната на Беласица. Добре, че тук и футболистите на Балкан не развиха по най-добрият начин тази своя атака. Защото Кежмана пропусна, но имаха и други опции в атакуващия план. Бе останен футболист необезпокоявано да влезе в наказателното поле. И Станчо може би наистина се оказа прав. Беласица отново така отстъпи инициативата. Дали пък на контратака не са решили да изненадат своя съперник в тези последни минути, които са по-малко от 15. Рикошет. Но чест прави на двата отбора, че поддържат изключително високо темпо на игра в тези 75 минути вече. Среща и ги там. До края този отбор, който има повече характер, той ще се умее евентуално да реши двубоя в редовните 90 минути, иначе лично аз нямам против да наблюдавам и да коментираме Дуспи, въпреки че при теб нервите ще бъдат далеч по-опънати. Втори Дуспи за Беласица ще дадат повече на ултрасите на отбора. Вдигнат флаг за засада. Тук не знам, аз си мисля, че футболистът с номер 13 Димитър Стоянов Кежмана не бе в положение на засада. Такъв... Калафара номер 10 пък не играеше с топката, той каза, че няма да играе с топката, така че... Малко се побърка съдята, но... Иначе малко се смрачи времето над стадион Бончук. Задават се едни облаци от Рила. Да си пожелаем обаче така да не завали дъжд в последните минути. До момента времето бе чудесно за футбол. Играчите на Балкан владеят топката. Атанас Иванов не точно и сега отбора на Беласица, но няма числено предимство и не точно подаване там. Не успяха обаче по най-добрият начин да изчистят топката и футболистите на Балкан. Отново петричани владеят. Няма нарушение. Леко бе отнета топката и сега отново Иванов потърси в предни позиции Димитър Стоянов. Димитър Стоянов и Атанас Иванов. Двамата си остават забити в предни позиции. Значи точно Атанас Иванов е човека, който не успях да видя в първоначалния списък. Това е австрийския гастарбайтер, който в крайна сметка е успял на клубни разноски да пристигне от Виена специално за мача. Въпреки покачилото си ниво на река Дунав. Вероятно не е ползвал кораб, да. И утежнената пътна установка в Европа, но прав си. Но юношата на ЦСКА е видимо добър футболист и се заедно дига класата на този отбор, играе много добре в атака и изглежда много добра кондиция. Значи той освен, че работи в Австрия, вероятно и поддържа форма с някои от нискоразредните отбори там. Само една смяна в състава на Балкан. Остават около 10 на минути, нали така, до края на 14 минути точно до края на този матч. Две са смените в състава на Беласица. Не бързат се още
треньорите с промени в състава с цел освежаване. Но ето, че още един футболист напуска на носилка. Георги Лазаров, струва ми се, че е това. Възможност да отпият глътка вода останалите футболисти. Бързо подходиха щабовете на двата отбора, подхвърлиха по някоя друга бутилка. Но отново да кажа, чест прави на Беласица и на Балкан за темпото, което поддържат на игра. Отбори подвизавали се в регионалните бундеслиги. Бундеслига е нашата югозападната, техната вероятно някакво друго прозвище има. Да не си го... Да си го представя. Това е запазена марка за югозапад. Секунда или там коя дивизион? Форт дивизион. Много след секунди. Форт дивизион. Сега Станчо, отново напрежение за теб и за феновете на Беласи, защото пък видяхме, че и в състава на Балкан има и футболисти, които стрелят от сериозна дистанция. Именно сега австрийското попълнение Атанас Иванов застава зад топката. Коментирахме го. Атанас Иванов. Дали ще оправдае самолетните билети? Той с играта си до тук ги оправда, разбира се, изхождайки от факта, че има все още вероятност Тимон да се окаже крайен победител. Това ще оправдае билетите. Той действително заслужава мястото си в този отбор.